Залезът над луксозната вила в Шри-Ланка преливаше в оранжево-златисти тонове, а от озвучителните системи се лееше предсказуем роял, звучащ точно както се очакваше, като фон за поредния епизод на Ергенът по BTV. Онова захаросано реалити, където любовта се сервираше като welcome drink на корпоративно събитие. Емоциите бяха обработени като звукозапис в студио, а всяка въздишка калибрирана, нарязана на точни отрязъци и вплетена в кадър за максимален драматичен ефект. Всичко бе готово. Ергенът трябваше да се появи лъснат като витрина на бижутериен магазин, държащ букет рози. Камерите минаваха през замръзналите ботокс усмивки на момичетата, вцепенени между надеждата и ужаса, че няма да получат роза. Обезпокояващото осъзнаване, че може би са просто статисти, се промъкваше в съзнанията им, като шепот, който не искаха да чуят. Сякаш съдбата им се свеждаше до един миг монтажна магия. Но съдбата вече бе избрала друго. Астралната фирма на кармичните лихвари наблюдаваше и изчисляваше. Чакаше. Когато времето настъпи, гонгът в катедралата прогърмя. Знак, че краят на илюзията бе започнал. Дисбалансът достигна критична точка. Мозъчната плоскост вече имаше астрално ехо, а пластовете фондютен бяха станали по-дебели от съдържанието. Това не беше просто телевизия. Това беше завод за илюзии, масовка от несбъднати обещания. Сивият маг трябваше да се намеси. Жените чакаха затаили дъх, очаквайки познатия звук, изтънченото потропване на скъпи обувки върху мраморен паваж. Знакът, че идва принцът на бял кон. Но вместо това дойде друг звук. Не нежни стъпки на кавалер. Това беше грохот. Тежък, ръждясъл. Времето спря, а нещо неизбежно наближаваше. Всички се обърнаха. Това не беше Ергенът. Това беше сивият маг, а на гърба му висеше клетка. Не с гълъби на любовта, а с разорени илюзии. На веригите имаше надписи: обещана любов, сигурна популярност, договор за вечна лоялност към TikTok. Момичетата изпищяха. Гримът им се разтече като евтин грунт при първи дъжд. Кой го покани, бе? Изпищя продуцента. Астралните лихвари се подсмихваха. Всички знаеха. Сивият маг вдигна ръка. В дланта му проблесна верига. Това предаване е официално обявено за кармична дупка. Гласът му бе като финансова ревизия. Дойдох да гледам. Но вие прекалихте. Обърна се към продуцентите. Вие не просто записахте предаване. Вие създадохте илюзия, която зарази хиляди души. Продуцентите се опитаха да избягат, но вратата на вилата бе изчезнала. Ръката му потрепна и около техните респираторни тръби се затегнаха невидими договори. От някъде се чу смях. Но не беше човешки. Това не беше фалшивото хихикане, което режисьорите нареждаха в монтажа, за да звучи всичко приказно. Този път смехът не идваше от живите. Той идваше от малки черни дупки, бавно набъбващи зад операторите. Там, където някога зрителите гледаха мечтите си, проектирани върху красиви, но кухи лица, сега астрални колектори наблюдаваха с празни очи. Те чакаха дълговете да се натрупат. Сивият маг погледна момичетата. Вие не сте принцеси. Вие сте цифри в счетоводна книга, която не прочетохте. Пръстите му се свиха. Верижната реакция започна. Момичетата започнаха да избледняват. Не остаряха, не умряха. Просто изчезнаха, засмукани в неизплатената илюзия, която сами подписаха. Това беше кастингът на кармичните лихвари. Едно след друго се озоваваха в безкрайно студио, винаги на прага на мечтата си, но никога не стигаха до предаването. Готови ли сте за кастинг? Попита черен лихвар, държащ урна с души. Те кимаха отчаяни, но още вярващи в сценария. Добре, кастингът започва. Те чакаха и чакаха. Режисьорът гледаше екраните, но предаване не започваше. Камерите записваха, но вече нямаше зрители. Само студени екрани, отразяващи празнотата
която някога беше обещание. Нямаше финална роза. Кърмичната такса бе начислена.